Епизод номер 3. План без покритие или как клиентът решава, че е дизайнер. Когато Pinterest, меракът и един wordовски документ заменят години образование и практика за тази професия. Започва се съвсем невидно. Имам една идея. После идват скици на салфетчица. Разбира се, 3D проект с рендери като от Minecraft и една папка скриншоти от всевъзможни източници. И най-накрая въпросът, можем ли просто да го изпълним по този начин? Този епизод е за момента, в който клиентът решава, че може да бъде дизайнер без проект, без логика и разбира се без професия. Само с един мерак. Nope. Точка номер 1. Аз знам какво искам. Това е най-опасната фраза в интериора. Клиентът не иска проект. Иска да му се изпълни самата идея, точно както е на снимката. Проблемът. Неговата идея по-скоро няма конструктив, няма някаква ергономия, няма някакви размери, няма смисъл. Най-често няма как да се реализира в даденият обект. И започваме с въпроси като тук май няма място за пералня, шкафът май няма да може да се отваря, или пък ВИК-то защо е зад съдомиялната? Точка номер 2. Pinterest не е проект. Това го повтарям от миналия епизод. Да имаш 100 красиви снимки не означава, че имаш някакъв изграден интериор. Това е по-скоро визуалния колаж, но в никакъв случай не е функционалното решение за едно помещение или сграда. Все едно да покажеш на готвач снимка на торта и да му кажеш, искам да ми я сготвиш точно по този начин, ама по-евтино и с подръчни продукти. Точка номер 3. Интериорният проект не е презентация в PowerPoint. Някаква схема на мебели, направена в Word или пък ръчно нарисувана на лист. Това не е проект. Това е черновата на една прекрасна мечта. Истинският проект включва инсталационен план, точни размери, детайли за изпълнение, понякога пречертаване на няколко пъти, след майсторите, спецификации на материалите, със сигурност логистика на тези материали в обекта или към обекта по-скоро. Всичко друго води до някакъв вид импровизация, съответно грешки и това защо не се получи така? Точка номер 4. Проектът не е съвсем картинката, а система. Интериорният проект е последователност. От архитектура, през строителство до същинската мебел. Всичко е свързано. Не можем просто така да сменим местоположението на кухнята или да съборим най-близката стена, защото искаме да ни е по-широко. Това е като да разгубиш един часовник, защото не ти харесват стрелките и после се чуеш защо не върви. В заключение, ако си дизайнер по душа, направи си папки в Pinterest, в Instagram. Обаче, ако искаш интериор, наеми си дизайнер. Клиентът не е виновен за това, че иска да участва, но е опасно, когато не познава границите. И по-скоро добрият дизайнер не отнема контролът от клиента, а създава някакъв ред, някаква конструктивност. Ако искаш накрая всичко да изглежда като на картинка, по-добре не започвай с нея. Започни с някакъв вид план, с проект и с професионалист. Чао, до скоро!